Къде ще живеем? Искаш ли ето горе да живеем? Къде? Горе там, окей. Здравейте всички. Да, ела. Здравей всички, не го прекейвен. And, не гonna be Squid Game човеки. Мики, аз мога ли да говоря? Да, можеш. Ами, здравейте хора, аз съм Профия. Да сега никога не съм участвала, не знам. Мики? Да, Мишо. Искаш ли и дори да не сме само от Squid Game, да можем и да се преобличаме, да си ходим на магазин и някакъв. Окей, сега и аз се преобличам. Окей. Сега аз облича се. О, но! Какво е това? Това е много розово, какво ти зма? Не знам. Чакай, вейте какво? Какво е това? Това е Халоуин! Това е Халоуин! Yeah. Blackpink. Има това. Yeah. Shit. Come. Ти го вземи. Де, какво е това? То много. Не. Не. Какво е това яке? Не. Така да. Така почва добре. Яке. Само да си сложа ева. Аз съм го вземе Lamborghini. Окей, може ли памет? Не, чакай, да, аз повити, да. Да пуснем камината да ни се грее. Къщата грея. Да. Това защо е сиво? Какво сиво? Къде? Преди беше white. Ой, ми гледа. Да има лака с мен. Този не. Не, няма ходим къщата, що аз ключи го. Чакай, лезе е Lamborghini. Чакай, лезе е Lamborghini. Да знае човек, аз говоря английски, аз може говоря България. If ти види, аз има прави видео, да. Как много хубави видео, ти може гледа ги. Аз мога съвсем малко да ги гледам. И това говоря на български. Да. Чакай. Да, малко така. Не. Това добре. Окей, Зика не ходи. Мишо, къде ти иска ходи? Банката? Морето. Окей. Искаш ли утре се едно аз имам Happy Birthday и ти ми правиш изненада и аз едно много съм искала да ми купиш куче, малко котре. Ти иска видиш нещо страшно. Какво? Ево, Мишо. Защо трябва да джапам през водата? Деде, аз скача. Гледай как аз скача. Ти скачаш по-високо и от мене. Да, съм по-голямо. Тук. Къде?
Так може да взема колко не. Чакай, ти може... Оу! Това е ваната! Да. Къде си? Аз ходи. Къде си ти? Къде си? Къде си? Айде. Ей! Чакай бе! Чакай! Ти чакай! Шлапкаш. Ей, де... Окей, карай. Що седне така? И ти искаш ли се едно, аз утре имам Happy Birthday и ти ми купиш малко куче за рождения ден. Тати, какво ти прави? Why? О. Толка, чакай. Може ли аз да карам, за да ти покажа къде да купиш? Да, окей. Лаптоп? Колата не е тлючена, да знае. Тому трябва да си паузата. О, кафе? Не кафе. Това къде не го... После ще ходим и за кафе. Не го купи куче тука. Ама не сега, ти утре ще ми го купиш. Къде си? Чакай, ето тук. Чакай. Кафето? Не. Ето ма. Видим ти. Ой, ето тук трябва да ми купиш малко кафе. И аз една ти казвам, моля, колко са сладки. Това е котка, ето тук. О, това куче. Не бяло, искам такава. Да, такава. Окей. Ама да ми го купуваш. Хайде, първо. Чакай, не ви какво това. И се едно си казал. Малки котки. Де ти малки котки? Да. И се едно ти си ми казал, чакай на кола. Окей. Да си тръгваме. Де. До малко разбито е. Да, събравим къща горе там. Сега ево мушо. Хайде. Разходи спи. Good night. Good night. Мити? Ти утре трябва да станеш рано, за да ходиш да ми купиш кучето. Окей. Сега аз трябва да стана рано. Не сега. Аз ще ти кажа. Да, знам. Вътре Brookhaven Monday. Да, понеделник. Не. И аз ще ти ден. Аз ходя да ми куче. Не, спинка и още. Към 5 horse.
не Horrors of 5 chairs. Защото аз ставам към 6. And happened later. Oh. Give him the toilet. Okay. In the toilet. Uh-oh. Estúpido. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Не мой тато прави така. Uh-oh. Oh no. Ай, ай. Мики, това да става. Дърво? Аз няма дърво, нищо. Сега трябва да вземе куче цял ден. Спи ми много, сега трябва да вземе куче. Аз ще ти кажа кога да се прибереш. Не се прибирай. Куче. О, куче. Так, котка, аз куче. Куче. Сега вземе куче. Аз ще ти кажа, още не се прибира. Леле. Мой тато прави така. Аз не мога да щупи къщата. Аз щупи къщата. Аз ще го щупи къщата. Кой звъни на път? Да. Глупости. Be quiet! Тихо! Не. Мой прави, давай ме. Мити може да... Какво е? Куче, ти не бяги... не, куче, не. Кучето има тара. Ще заказва тара, искаш ли?
И се едно ти ми казваш къде е. Отваряй къщата. Мити, ти осъзнаваш на видео в момента. Може някой фара къщата? Да, имам. Чакай, може види Ефрат може прави... Не, чакай. Аз замати... Мити, О, искаш ли се едно аз и ти ми казваш да излезна вън, за да може ти да ми направиш жената да я украсиш. ала. Искаш? Окей. Добре, аз трябва да само и да при тебе ще направя тихо. Quiet. Но все пак трябва да горе, защото разболея. Бум, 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 бум. Мити, ние сме на видео. Да, знам. За пръв път участвам в твое видео. Пръв път в моето видео? Да? Не да ти помни, when ти прави видео в аз. Да. Но май ги стри. Мити, не сега. Да, ще те укръпя. Махни всичко и от начало. Окей, перфект. Може да отключиш колата, за да ходиш на някакъв сме. Thanks. Bye-bye. Bye-bye. Ще хода на фризьор. Окей. Сега трябва... После ще хода да си купувам дрехи за къде. Ще хода да организирам място. О, братен, опа. Опа. Стана катастрофа. Ти не щупи мой кола, защото ти няколко при това 230,000 биби, аз се баба. Ма някакъв бута отзад. Малък. Махай той да щупи той кола. Маха. Имам местото за третия дек. Happy birthday to you. Happy birthday. Не ме путай. Нормално ще се... Мити заключи плана. Окей. Бе. Бем. Бам! Човек, това му е приятел, аз не... Ти искаш с мен да... Не, това му е друго приятел, аз. Да, ама с мен не искаш да... му играе това после. Окей, сега двамата ще се... Мити, изключи колата. Окей. Thanks. Сега отивам за дрехи и фризьор. Рождения ден ще уча. Окей. А сега да берем дрехи за Day. Мити, заключи колата.
Ето. Фенси, Няма да си да си избирам да Вчера бях сигурен за тех, че ще бият. Си говорим за Картаф и ще бъде да си играл. О, чакай, това е нещо. Требаха за шампионската лига, сега вчера не можа да бият и за първенството. Ти пускали ги с нощите играли? Да. Дадо ли ти такова без да ги преписваш? Направо не съм ги преписвал, коефициентът беше по-голям. Вчера за 700 беше, днеска е за 800 и нещо. И един втори фиш, познах, там го увеличих коефициент. Мити. Аз гледах в момента и после така как да се го кажа. 5 за 814. А вчера беше за 700, там колко ти е коефициент? Сега сменен ли? Бойди секс. Програм си те. Ето ми парите за Мити, отключвай. Окей. Това? Лазиш? Колата ми защо? Кой е? Айде, Светослав, Светка. Рождения ден ще е. Най-добре вчера един мач избега. Как ги реши Добре. Вам попит. Мити. Кола. Окей. Ама да излезе пето, един избега. Ама това ти казвам, може да си позволиш на всеки квиз да играеш 50 Very секунди, губиш, че big. бега. Вам попит. И един като е избегал, пак губиш. Това Пак не. го да. Хей. При един ти връщаха... Да, сега няма. Както тук ще правят и гримо. Покладаха ми. Благодаря за гримо. Мити, включвай. Окей. Принци. Бързо. Сега ме задържи. Бъдеща работа на миналата седмица. Такова всичко замина вчера. 40 кинта съм се напитал вчера. Мити избери розово или синьо. Не знаю. Включи Мити за... Първо момент така си преценила бе жена ти. Помни другите мачове как си ги фанали. Мити, заключи. Трудни мачове. Така си го мислила този мач, така си го написала. Добре, Ако бехме тук, никога нямаше да ти позволим да го играеш този мач единица за утре. Мачо си беше за Хикс. Ако да сме честни. Мити синьо ли? Не знаю, ти вземи. Аз вече, защото ние вкара гол след 80-та. 83-та, нали го играх на 5 коефициенти, обаче играх с 2 мача на прочукава. Аз ще го зад по 80-та. Защото вече имам индикации и не мога да съм сигурна. Головете. Ами ето играх го това, да фанах и играх още 2. 5 по 5, 25 по 5, 125 с 5 лева за 700. Другите два нито голове вкара след 80-та, нито нищо. А трябваше да играм на фиксо и играх. Аз за това викам... повечето проценти головете с след 80-та. Това стана след 80-та, ама другите два къде ги бех играл. Модел. Не ги изравнат, па и да победат, уните първо са не може да скажат. Бебе. Положение 280, колко и да ми давате, че ще го знам. Колко и да ми давате, че ще го
Те ще трябват поне 250 лева. Hey, garbage. Where is? Where's the cake? Right. Мити, как на как бы... Такое. Не, става това. Кой изгасил? Мити, как на английски рокля? Какво? Как на английски рокля? Dress. Не чак да кажем хора, които са вече за операции, не знам си, но Да, бе, с наднормално. които могат да такова. С наднормално Да им такова. повлият по някакъв начин да слабнат. Сега такова се. Има и по-млади, има и на моите години, на вашите, всекаква възраст. Само една вила къде му... Не Родопите, некъде... Мити, Кубиките по София. Такова, нещо като открита мина. тъмно синьо. Идваш от София, Айде бе. къде се копае там нещо. Да, такова е нещо, разбираш ли? Такова, защото идея там живеят карали. За първо ги накараха 500 метра да го такова минат. Уж какво надяко ни се затърча 50 метри бея до там. Да и 50 метра не може. И защото последните 100 метра едната последните метри слекна и ги взема на такова. На четири сняг. Не може. 500 метра, що не мога да ги содиш. My car. This is my car. My car. What? То си тук. Ти отиваш на рождение. Yeah. Там до... Въпросът е вика опустовение и това не вика да се силваш и да правиш къде садика не става. Другата е майка на 3 деца, жена, има била някаква спортистка с акцентинститут. Добре изглеждат и двама не на помпани на зоба. Мити, изчакай ме, ако искаш, заедно ще ходим. Мити, че хора, които спортуват. Не токови бутаци, токови мускули, което да кажеш. Добре, чакай, само да си да... Много. Там остава едно друго. И кухнята, казва дека че ги учат да такова. Мишо, Кухнята отварят празно. ти искаш стига видеото тука. Няма нищо. Едната я дават, она е фурна. Правят такива круаса. Ти знае колко намоти видеото. Мити, дай да карам. Почивен ден няма. Няма вика почивка. Къде си? Мити, заключи колата. Окей. Някаква ти е взема колата. Окей, дел ви какво сега прави. Мити, колата. Не си ама. Не, дей. Не, къде той? Къде той? Какво круасан или това на сесената стена? Много ясно.